часа, обаче няма рейсове. Хванахме първата маршрутка на юг, съвсем близък град. После къде ще тръгнем, къде ще ходим, не знам. Това е маршрутката за Мубараке от Исфахан. В средата на пътя между Исфахан и Шираз сме. Третата кола на автостоп. Добри хора ни взимат. Искахме да хванем автобус до Шираз, обаче няма никакви автобуси, защото е религиозен празник. Хванахме маршрутка до близък град. Там обратно се върнахме на магистралата. Една минута чакахме и се качихме при едно момче, което ни черпи чай. И накара известно време до град Шах Реза. Там спряхме на автогарата, питахме за автобус за Шираз, нямаше. После едно такси не хвана уж за някаква друга автогара за автобус, обаче искал да напрати на автобус обратно към Исфахан. Накарахме го да не закара на изхода на града до магистралата, който много се очуди. Там веднага спряхме едно момче с един пикап с тухли. Беше супер тясно, бяхме двамата на предната седалка. Той ни кара известно време, после ни качи един господин, който ни взе за почти цялото разстояние и е страхотно. Возенето на стоп е нормално прието тук и се плаща някаква малка сума. Вчера 500 км ни пътуване на стоп премина предимно при един чичо, менеджер на фирма. Той беше супер готин, много любезен, ни закара точно където искахме да бъдем, даже на по-добро място от Шираз, където търсихме автобус. Закара ни точно до Персеполис, най-интересната забележителност в Иран. Това отне около 7 часа само до автобуса, също толкова щеше да отнеме. И се настанихме в много приятен хотел, парк с бунгала. Свалихме цената от 3 милиона на 2 милиона. Видяхме Персеполис по залез, след като бяха го затворили и тая сутрин отиваме да го разглеждаме. Хората тук са по-различни, по-тъмни, доста по-на юг сме. Вечер не става толкова хладно, колкото в Исфахан. С нощи търсихме ресторант, който рецепциониста каза, че има тук наблизо, обаче се оказа, че е затворен. Хванахме такси за около 5 км близкия град, Марвдашт. Отиваме в ресторанта и там двама клиенти и един от тях, чичото, който ни кара с колата. Персеполис, перлата на Персия. Първите хора, които срещнахме тук като туристи, са българска група. Това е старата персийска столица от времето на империята. На няколко хиляди години е изключително внушителна, много голям мащаб и изключително финни фрески на камъка. Невероятна игра с камъка. За съжаление, много малка част е останала, било е разрушено. Александър Македонски.
входа има VR очила, където се вижда как е било в цялата си слава. Да си представиш какво е било. Това е чудо. Там горе в планината, това е гробницата, там ще се качим. Ето тук горе е гробницата. Има доста модерни части. Има трибуни като за концерти. Изключително впечатляващо. Много красиви детайли. Мащаба е покъртителен. How many people under the throne of the king? 14. 14 this side and 14 this side. Are they mirror of each other? No. You can, if you look at their hairstyle, their clothes, the weapon that they carrying, they are totally different. All of them separately. I mean, they are depicting a special person. By the time, for several kings during the Achaemenid dynasty, it started from 23 nations, and by the end of the Achaemenid dynasty, 30 nations. 30 nations. Штурата младеж не докара на следващата забележителност в района Накши Рустам. Една от три забележителности в района на Шираз. Това са гробници, издълбани в скалата, които са невероятно майсторство. Не можем да разберем как е възможно да бъдат направени. Те са били направени в чест на най-известните императори или царе на Персия. Сирсес, Сайрас или както се казва, Дариус и други. Супер впечатляващо е и също слънцето е супер впечатляващо. Вече се усещаме като в пустинята, като сме далече на юг. Под самите гробници, които са доста нависоко, са неотстъпни от нас, простосмъртните. Има барелефи. Огромни, които изобразяват най-гордите моменти. Примерно един персийски император покорява двама римски императори. И това е увековечено на скалите. Тоест са били господари на планетата. Преди около 2500 години. Двете враждуващи империи, която покори другата, е номер едно.